Ето ги Матей, Криси, Дари, те купват. Бате, защо всеки ме нарича така? Как? Дари. Сега ще правят кръмбъл. Как, Дари или Дари? Дари. Сега ще правят Дали кръмбъл. такова за измерване на... Не, това е колко грама? Половината. Това половината. Иване! О! Матей! Къде е нож? Матей! Не мишката, не мишката. Не бе, няма да е мишката. О, той ще влогва. Това ми бътър найф. Защо ти е бътър? За да нарежа бътъра. Поста, драги приятели! Спирам клипчето. Не, стига към го. О, той не го е спрял. Той е само фулва. Здравейте, днеска сте с Санди Арси. Няма кой. До тук. Да не разваляме шегата. Так ще няма кой. Да. Ще няма кой. Добре. Сега ще отидем да видим какво прави нашия приятел Павталака. Да сваля тази игра. Остава. 16 топки да оцелят. То гониш първа едната дупка, втората е един ден, 3 дупки. Аз ще ви ставя, че е малко студеничко навън. Влязла в някакви твърди, тежки разговори с бащата на Криси. Що, какво са? Говоря си за мачове, за топки. Буквално излиза ми бащата, вика, бащата на Криси вика, трябваше да вкарат 10 топки, ама те вкарах само 8. Но Инди! Добре, сега последно браунита или кръмбъл ще? Брауни, което наричаме кръмбъл. Браунито ще стане на кръмбъл. History repeats itself. Да. Сега ние както по Да, принцип. както няма да помагам. Седим- Трябва Павко да викнем той да помага, че да стане също. Ай, верно. Нужен Павел. То ще... Мани... Сега забелязвам часовника на Синдерела. Матей? Слушай сега, мога да ти препоръчам една книга, казва се Как да овладеем гнева. Да. Може да снимаш на че не знам да. Да. Поговорихме си. Да, ще си толкова червени. Не. Се научи да тревичката на въпрос. Спри сега, моля те. Тревичката е, брат, да знаеш.